Гръцката архитектура се доказва като най-трайната. Да, египтяните са построили наистина забележителни структури и римляните са постигнали невероятни инженерни постижения, но не ни виждаш да строим пирамиди вече. Освен във Вегас. Но дори римските постижения са използвали гръцката форма и стил. Гръцката архитектура не е просто забележителна. Тя е вечна. Трябва да се ровиш из руини, за да намериш гръцка архитектура навсякъде около нас. Не ми вярваш? Посети Народното събрание, Съдебната палата, библиотека, театър, музей или ако сте много амбициозни, Вашингтон DC или всякаква западна столица. Какво ще видите? Колони, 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 колони и колони. Ако искаш да накараш нещо да изглежда важно, служи му колони, а не каквито да е колони, гръцки колони. А те съответно биват три типа – дорийски, юнийски и коринтски. Всеки тип колона има еднакво тяло, но там, където се различават, е така наречения капител. Това е най-горната част, главата на колоната. Гръците са построили невероятни храмове, както и стадиони и театри. Обичайният гръцки храм е правоъгълник с покрив, обреден от колони. Тези храмове имали дълъг покрив, който е бил под ъгъл, с изпъкнали къси краища, така че да се образува триъгълник. Това е така наречения фронтон. Тези малки донати части били изпълнени с скулптури в равен размер. Покривът лежал върху равна плоча, наричана антеблеман. Антеблеманът обхваща празнините между колоните, така че да се осигури повърхност. Развивайки храмовото строителство, архитектите добавили декорации към антеблемана, наречени метамир, като всеки бил отделен един от друг с три линии, наречени триглиф. Гръцката скулптура от 800 до 300 години преди новата ера черпи рано вдъхновение от египетското и близко източното монументално изкуство и в продължение на векове се развива в уникална гръцка визия за формата на изкуството. Гръцките художници ще достигнат връх на художественото съвършенство, което улавя човешката форма по начин, невиждан до сега и който е много копиран. Гръцките скулптори били особено заинтригувани от пропорции, уравновесеност и идеализираното перфектно човешко тяло. Техните фигури от камък и бронз са станали някои от най-разпознаваемите парчета изкуства, някога правени от всякоя цивилизация. Като заключение, архитектурата на Древна Гърция е пример за съвършенство и хармония, оставяйки дълбок отпечатък върху световното архитектурно наследство. Чрез своите три основни стила, древните гърци създават архитектурни шедьоври, които вдъхновяват поколения архитекти и до днес. Скулпторите и архитектурата на Древна Гърция остават несъмнен отпечатък върху историята на изкуството и културата. От здравите и прости форми на дорийските храмове до елегантните юнийски колони и орнаменталните коринтски капители, гръцките архитекти създават структури, които въплъщават идеята за красотата и съвършенството. Тези творби не само представят високо ниво на майсторство и умения, но и отразяват философските и естетическите идеи за своето време. Те продължават да вдъхновяват и до днес, като напомнят за вечните ценности на изкуството и човешката изразителност. Благодаря за вниманието.